Вашите венци започват да се отдъпват ето така. Повярвайте ми, ще искате да направите тези три неща днес. Първо, наблюдайте четката си. Ако косъмчета на вашата четка са ето така разперени или пък са много твърди, тогава изхвърляте тази четка. Много от магазините се предлагат четки с твърдост, която е в много висока степен. Това ви съветвам да си вземете четки с средна твърдост или меки, ако са ръчни. Ако са електрически, да имат сензор, който да дозира вашият натиск, който ви показвате, когато почиствате. Второ, наблюдавайте колко ефективно почиствате в близост до вашите венци плаката. Когато една плака престои до 48 часа в областта до вашите венци, тя се преобразува в зъбен камък, който неминуемо ще възпали и отдръпне вашия венец. 3. В хода на вашето лечение, когато ви бъдат поставени брекети, наблюдавайте вашата захапка, дали вашите долни зъби ще са щръкнали навън, което всъщност неминуемо отново може да доведе до това вашите венци да бъдат отдръпнати и да има рецесия. Също след като бъдат премахнати, свалени вашите брекети и поставен ретейнер, той предразполага вие да натрупвате повече плака и зъбен камък, затова ви съветвам да си вземете зъбен душ и да бъдете много стрикни с вашата устна хигиена.